Леле, не. Антонели зад Верстапен и Ръсел пред Верстапен. Това просто... Буквално за това няма да пуснат виртуална кола за сигурност. Къде беше? Това наистина... Мисъл, има хора на пистата, нито виртуална кола за сигурност, нито просто кола за сигурност, нали? Обаче това, че Сайнц е спрял в зоната за спиране или някъде зад бариерите, не съм сигурен даже къде беше спрял. Даже не го показаха. Отново казвам. Бум! Виртуална кола за сигурност. Буквално убиха цялото състезание. Почваме от подиума, разбира се, като Макс е на 5-та позиция. И както казах, надявам се двете Ферарита да направят нещо и да изкарат Норис от състезанието. Това е най-добрият сценарий за Макс, нали? Доколко е възможно това да се случи, като знаем спринт е за първи завой, нали? Примерно това, което се случи с Чеко, как фръкна и така нататък. Нали, има вероятност за инциденти. Така че... не знам. Много искам Макс да спечели. Ама някакси точно на това състезание не го усещам. Предните имах усещане, ама тук по-скоро ще е на второ или на трето място. Предните пъти слагахме Норис в DNF. Дори и без причина. В смисъл не ни трябва причина, това е ясно, за да го сложим в DNF. Но... Леле, не знам, много ми е трудно. Добре, приемаме, че двете Ферарита ще си свършат работата, ще изкарат Норис от състезанието, Люклер ще води, ще имат някаква битка с Хамилтън, Хамилтън няма да си запази хубаво гумите, Макс ще го мине, ще се пробва да понатегне Люклер и евентуално да вземе първата позиция. Да, ще видим какво ще се случи, правя някакви сценарии, които са... Вау, просто. Ще сложа и Ръсел също в DNF. Просто защото е камикадзе, не за друго. И след това какво имаме? Антонели и Сайнц. Сайнц ще го сложим на 5-то място. След това Оскар. Не, ето така. Антонели на 6-та позиция, защото какво имаме? Хаджар. Ма той се тръгва от 6-та позиция. Леле, не. Антонели зад Верстапен и Ръсел пред Верстапен. Това просто... Добре, знаете ли какво? По-скоро ще сложа Антонели в DNF. Дано не го обърнат. В смисъл... Дано Свети Верстапен да стигне до подиума. Така. Ръсел си тръгва от 4-та позиция. Да, ще го сложим на 5-то. След това ще сложим Хаджар. Имахме Бърман. Цунода ще го мине. Според мен. Алонсо от коя позиция тръгваше? Това е доста назад. Имаме Окон. Добре. Не знам. За това състезание буквално нямам никакви усещания. Ще сложим Нико на последното място за точки. Всъщност предпоследно. Ще разделя двата Хаса. И Алонсо ще е на 11-то. След това ще имаме Бортолето. Уолсън. Алба. Гасли. Колапинто ще е последен и Ланстрол. Кой тръгваше последен всъщност? Колапинто, да. Аз ги наредих така както са си. Да.
Само тук съм поразумил. Не знам. Мисля, много неща могат да се случат в това състезание. Особено с тази тройка тук и с тази тройка тук, нали? Хамилтън буквално няма какво да губи. Сега, Ландо Норис миналата година имаше едно изказване като нещо от рода на имаше своя период, нали, имаше супер кола, сега нашия ред или нещо такова. В смисъл, с мега голямо неуважение, нали, към Хамилтън. Лично аз, ако го бях, нали, щях да му върна по някакъв начин, примерно да го завъртя, да го изкарам от пистата и Макс да има някакъв шанс, нали. Примерно. Но реално, ако всичко е наред за Ландо, той ще вземе лидерството в шампионата, ако не бъркам. Пиастри е много назад. И ако не успее да прогресира, а Макс прогресира напред, би трябвало да е някакво изравнено с тримата горе-долу. Не знам. В смисъл, предполагам това състезание ще е абсолютно кино. Аз дори не разбрах защо пуснаха виртуална кола за сигурност. Буквално, в смисъл, разбрах чак сутринта, като се събудих. Те нито показаха какво се случва, доколкото аз видях, нали? Абсолютно нищо. Но ако не бяха пуснали, щяхме да сме познали позицията на Макс. Но, за съжаление, FIA са идиоти. Буквално ще пуснат виртуална кола за сигурност, защото Сайнц е спрял някъде в зоната за спиране, примерно, докато секунда само да го намеря. Лоусън е много назад, тук мисля, че беше влезнал в бокса, ако не бъркам. И това би трябвало да е още някъде в началните обиколки, някой се беше оплакал, че има много дебрис по пистата и той Лоусън сам си го казва, че можеше да го убие. В смисъл, буквално е мега близко. Мега близко. Това не е видео, нали, явно. Мислех, че ще е видео, но имаме някакъв стейтмент от FIA. Не, в смисъл, буквално за това няма да пуснат виртуална кола за сигурност. Къде беше? Това наистина, мисъл, има хора на пистата, нито виртуална кола за сигурност, нито просто кола за сигурност, нали. Обаче това, че Сайнц е спрял в зоната за спиране или някъде зад бариерите, не съм сигурен даже къде беше спрял. Даже не го показаха, отново казвам. Бум! Виртуална кола за сигурност. Буквално убиха цялото състезание. И възможността на Макс да вземе втората позиция и да вземе още повече точки и между другото така прецакаха и Пиастри. Така че FIA са бокулци. Но да, нека да видим колко позиции сме познали. Честно казано, това почти го смятам за познато. В смисъл, буквално Макс щеше да мине Люклер и това, което направи Макс, той изкара, не знам, колко обиколки с софтовете. Мисля, че влезна около 35-та. Я да видим. Абе, ако не бъркам, влезна около 35-та за смяна. Може би до последно се надяваха за сейфти кар, понеже и Цунода доста се застоя на пистата. И да кажем 35-та, 36-та там някъде, Макс беше с софтове и завърши с тях. Така че няма какво просто повече да кажа, освен това е. И сега някои хора могат да кажат, ама как може да се скефиш на Верстапен? Нали, това, той е много опасен за другите пилоти и така нататък, постоянно бута някой. Нали, примерно това, което се случи в
Между другото, чак се пусна това да говорим. Ситуацията в първи завой. Аз лично, още като видях какво се случва, знаех, че няма да има наказание за Верстапен. В смисъл, състезателен инцидент. Каквото и да си говорим, както и да го погледнем. Освен това, той не взе някоя позиция, която, в смисъл, пред него бяха Норис, двете Ферарита и той излезна пред Кими Антонели. Антонели беше също пред него, но преди спирането за завоя, ако не бъркам, Верстапен пак би трябвало да е... Да, по-напред от Антонели май беше. След това, каква беше другата ситуация? С Хамилтън в четвърти завой, ако не бъркам. Може би това, което върви на телевизора, няма да е лошо да го изкараме, да го видим и ние. Там наказанието за Хамилтън, много хора мрънкаха, се оплакваха, нали, това, което видях от социалните медии. Според мен си е напълно заслужено, понеже наистина не спази инструкциите за това как трябва да се върне на пистата. Мисъл, буквално просто мина през тревата. Понеже, сега като го пуснем на хайлайтите, то ще се види. Всъщност не това. Това ми трябва. Така. Верно ли го нацелих точно тук? Или това е друг момент? Трябва ми Хамилтън, където излиза. Ама нека да видим и първи завой, така или иначе сме пуснали клипа. Така. Люклер, Норис, Люклер и Хамилтън. Макс минава Кими. Между другото, на първата обиколка имаше някаква странична камера, примерно някъде тук да кажем, и просто се виждаше Кими колко близко до Макс и аз бях като нека просто Макс продължи и да няма Кими табия тунели или Усама Бин Расел, нали? Понеже и Расел вече към спирането беше близко, ето доближава се. Макс е много по-напред от Кими, то се вижда. Просто наистина нямаше къде да отиде. Това е много дълго разстояние, между другото. И мина сравнително окей, в смисъл. Тук виждаме отново има излизания. Нямам си на идея обаче от кой. Може би Албан и Уолсън или Хаджар, не знам. Не, това трябва да е Сайнс. Албан мисля, че беше по-назад. Както и да е. Но да, виждаме, че Макс излиза. Къде излезна? Всъщност. Така, ето го Макс. Люклер някак си излезна пред Ландо. И след това, да, в смисъл, излиза Люклер, излиза единия Мерцедес, излиза и Пиастри. Люклер е този, който реално е в нарушение и той затова върна позицията. Докато Макс просто излиза зад Ландо и след това не съм сигурен дали Хамилтън го мина или върна позицията на Хамилтън, но ето тук би трябвало да е ситуацията, в която Хамилтън не се върна правилно на тресето. Така, Макс тук излиза. Да, ето сега би трябвало да е. Но имаме Верстапен, Хамилтън и Расел. Това не знам, в смисъл битката още в началото, нали, в първия завой и тук между Хамилтън и Верстапен просто абсолютно кино. Абсолютно кино от всякъде. Така.
Ето, Хамилтън излиза. Добре, искаше ми се да видим кадър от високо, примерно. Няма да е лошо. Ще има ли реплей или? Я видим. Добре, супер. Така. Пред Хамилтън имаме Люклер. Тук имаме Верстапен. Ръсел. Това трябва да е Оли. И Кими. И ако Хамилтън се беше върнал така, както трябва и да спази инструкциите, нали, той трябваше да мине през тази пътечка. Съответно ще да мине много по-бавно, понеже той просто нямаше как да хване и да излезне правилно. И ще излезне някъде горе-долу тук, до тях, в смисъл, те вече щяха да се стукнали. Така че това наказание според мен си е напълно заслужено. Да, може би можеше да е 5 секунди, ама пък миналата година Макс получи 20 секунди. В смисъл 10, точно отново мисля, че за този завой тук с Норис. И след това някъде към последните завои отново 10 секунди. Така че да, не е като да не са наказвали Макс, понеже просто много хора мрънкаха. Как може да няма наказание за Макс, някакви такива глупости? Ало. Както и да е, да. Това ще е много дълъг клип за YouTube, но вот такова. Добре. Общо взето, вече може да започнем към предикшените, чайте само си пуснем музика. След като се оплакахме от всичките глупости на FIA и най-вече виртуалната кола в последната обиколка и това, че прецакаха Верстапен и Пиастри, може да продължим и да видим колко позиции сме познали и ако трябва да съм честен, май не съм много. И другото, което е, че вчера като съм правили тия листа, аз съм объркал позициите и тук беше, примерно съм написал 5, тогава 4 или нещо такова, но нали, това е същия ред. Просто са справени цифри. Така, ние сме сложили Люклер на първа позиция, а той е на втора. За съжаление, Норис взе победата. Ние го сложихме в DNF. Заедно с Антонели. Нито един от тях двамата не е DNF, но пък имаше хора, които не завършиха състезанието. И то може би 3, ако не бъркам, но и до там ще стигнем. Така че Люклер, разликата е една позиция, Верстапен отново една позиция, като пак казвам, това почти си го считам за позната позиция, понеже просто е скандално. И на четвърто имаме, може би, най-голямата изненада. Оли Бърман. Буквално можеше да е на подиум, ако не беше влезнал в бокса, но най-вероятно нямаше да издържи атаките на Макс. Понеже той беше с медиум, вече на доста обиколки, ако не бъркам. Но да. Ние на четвърто сме сложили Пиастри, той е на пето, отново една позиция разлика. Шесто сме сложили Ръсел, реално Антонели. Отново една позиция разлика с Ръсел. И тук е другото нещо, което беше така по-интересно също в състезанието. Комуникацията в Мерцедес. И най-вече тази с Джордж Ръсел и инженера му. Няколко пъти каза, аз съм по-бърз, нека да ме пусне Кими, нали? И какво стана като го пусна? Нищо. В смисъл, буквално даже кой беше? Бърман, ако не бъркам. Да, Бърман би трябвало да беше пред тях. Направи още по голяма дистанция. Но пък в крайна сметка това, което каза, нали, ако не успея да мина Оли, ще върна позицията на Кими. Се случи, но да, в случая даваше много зор, че е бърз, не направи нищо, но както и да е.
На 8 позиция имаме Хамилтън, ние сме го сложили на трето. Това е много оптимистично направено, между другото, за Ферари феновете, но не знам. Просто ми се искаше наистина Макларен да не е на подиума. Уви. Но пък следващите състезания силно вярвам, че Макс ще спечели. И спринтове, и всичко. И титлата, най-вече. Понеже Бразилия е следващото състезание, там буквално не знам дали има смисъл да коментирам. Това, което направи миналата година. От коя позиция тръгна? 17-то място, може би. Някъде към края беше, много накрая. В дъжд. И да вземе победата, това просто е simply lovely. Но да. На седмо имаме Ръсел, казахме, ние сме сложили Хаджар, който е на 13-то, тук доста далече от това, което е всъщност. На 8 сме сложили Юки, имаме Хамилтън, а Юки е на 11-то място. Юки отново горе-долу, окей. Беше по едно време така по-напред, обаче може би наистина много се задържа на пистата, повече отколкото трябва. Така. На девето имаме Оли, който стана ясно, че е на 4-то място. И последните точки сме ги оставили за Нико. Но всъщност ги взимат другия Заубер, а именно Бортолето. Нико е един от пилотите, които не завърши състезанието. 4 са. Явно и Сайнц. Окей, да. Виртуалната кола. Както и да е. И до там ще стигнем. Даже това не съм го разбрал, че не е завършил след като е спрял. Те буквално не дадаха абсолютно нищо, просто пуснаха виртуална кола за сигурност и това е. Нищо не дадоха. Така, докъде бяхме стигнали? До 11-то място за Окон. И сме сложили Окон. Цунода, така. 12-то Албан, ние сме сложили Алонсо. Албан сме го сложили на 15-то. Тук пак не сме много близо. Хаджар на 13-то, сложили сме го на 7-то, да, това го казахме, доста е далече. Строл на 14-то, тук пак имаше някакви команди да го пропусне, смисъл за Алонсо, нали? Ама Алонсо мисля, че имаше проблем като цяло. Така. Уолсън сме го сложили на 14-то. Той е DNF, първия, който не завърши, който влезна. Така. Албан казахме, Гасли на 16-то. Една позиция разлика, окей. Бива горе-долу. Колапинто на 16-то. 18-то, две позиции разлика. Да. Общо взето нямаме нито една позната позиция май. Нали така? Освен ако не борим това за Верстапен, което, нали, всички знаем, че ако нямаше виртуална кола за сигурност, щеше да се случи. Имаме Мерцедес на 6-то, Мерцедес на 6-то и Заубер и Заубер на 10-то. Това ни е най-близкото. И всъщност имаме Хаас на 9-то и Хаас на 9-то. И Пиастри тук пак една позиция разлика. Да. Аз като цяло още като правихме предикшените казах, че най-вероятно няма да познаем почти нищо, но какво такова? Но наистина аз даже не разбрах, че Сайнц не е завършил. До последно очаквах, че ще дадат, примерно някой да се ударил, нещо, нали, те не дадоха абсолютно нищо. Абсолютно нищо. Но Макс следващите състезания ще ги убие, помнете ми думите. И в Бразилия, и в Лас Вегас, и в Катар, и в Абу Даби. Просто ще бъде абсолютно кино.